Здравейте, това е The Comedy Club подкаст. Аз съм Иван Кирков. Аз съм Сашо. Аз съм Бой. Аз съм Дода. Добре, пичо. Супер, но ми се случи миналата седмица, но брутално е така. Вървим си с Боми и беше матча България-Холандия точно. Вървим си и само идва някакъв старец, е такъв бездомник и идва при нас и е така. Две на едно за Холандия. Точно като по филмите някакви предсказания, човек. И свикам, това явно е знак от съдбата, трябва да го заложа. И заложих 2 на 1 за Холандия, смятах 100 лева да сложа, сложих 50. Ти лут ли си да сложиш 50 лева на някой, че ти го е казал на улицата? Човек, то беше като от ти филмите. Какво, друса? Пророк, 50 знаеш лева. Как се предрешва е такъв, нали, на това. Него няма табелка. Ето този човек е пророк, истинския пророк. То трябва да. Когато говорим за изгубени пари и за глупости. Да, брат. Ние с Боми само вървим, човек е така, и той идва до нас и хваща Боми. 2-1 за Холандия. Той е бил пиян, не е бил. Да, не е бил предсказател, бил пиян. И явно в крайна сметка се оказа, лева. Че не е пророк. Добре, бе, Боми, типа си жена, как като чуеш, че ще слага 50 лева на матч, не моли да му кажеш ми не. О, Боми беше още повече от мен. Абе, да, да, дай 100, дай 100. Аз си казвам, най праса на мъжага. Боми, сега ще сложим 100 лева на това. Добре. Колко ще спечелим? 200 ли? А той коефициента примерно е 9 или нещо още повече от това. И примерно 100 лет, 900 вземаш. И тя само като чуе 900. О, да. И ще си купим, ели си, какво каза, че си купим? Те така хората си мечтали. И вече ние купихме пак, каквото сме да начитали там, въпреки че загубихме 50 лет. Мале. И само България вкарва, защото на мен главният ми проблем беше са България как ще вкара гол на Холандия първото. Което. Били сме ги вече. А ние вкарахме колко. Чакай сега, гледам матча, още 3-4 минута е 0-0 за България. И си викам, ес, късметлийското попадение влезе, сега само скапаните холандци там като набрулят 2 и готово да вземем 900 лева. И само в следващия момент, бам, 2-0 за нас. Викам, бил майката човек. България един път ще победи световен отбор. Да. И това ще бъде единствения случай, когато пророка е дошъл, казал ми е големите истини. Повярвал съм му и съм заложил най-големия залог. В крайна сметка всеки пророк може да има 1% грешно. И сега точно заради това, че ти си оцелил това грешка и няма да му повярваш. А това е новия месия. Това е много тъпо залагане, защото ние Холандия ги бихме също при няколко години, също 2-0. Ако не се отръкали. Едно, но пак ги бихме, да. Бихме и при 3-4 години. Да, беше контрол, беше съвсем различен отбор. Не, факт е, че никой не очакваше. Между другото, един интересен факт, сега си говорим за игри и за икономика, на Valve, финансовата среда, вътрешната икономика на Valve, ти знаеш за какви пари става въпрос там, е създадена и измислена, направена от Янис Варуфакис. Само по името ми е ясно откъде е. Финансовия министър на Гърция в началото от Сириза, къде спечелиха, и той като водеше преговорите с тройката. Този човек е измислил финансовата система на Valve. Брилянтен ум, уникален пич. А па системите на Еврофутбол ги измислил Киро Водката от УЛСС. Да, той е само оф топик, да знаете, да го чекнете. Варуфакис има статия в Off News, между другото. Аз съм писал последната игра на Варуфакис. Има ли момент, в който ти не се рекламираш по какъвто и начин? Ами хората да се образоват малко, и това са интересни работи, повече тях не ги знаят. Значи целият интернет най-образователното нещо е статията на Николао за един грък, дето се опита да прецак. Не, за всички, които залагат скинове и такива неща, ще сложим линк отдолу, къде могат да се образоват, как стават работи и как са най-яки. И кой код за отстъпка да използват. Промо Варуфаки. Добре, чекай сега. Друго, което ме интересуваше, между другото, това тръгнах да ви го разправям, защото хората не са, уж всички са против това, обаче в крайна сметка абсолютно всеки залага. И примерно в Комери клуба едната от нашите сервитьорки супер много залага. И тя е момиче Цвети. И тя е момиче, обаче яко кинците и така. И с нощи с някакъв мъж заедно. Той е казал два мача и тя е казала два мача, сложили са четирите мача и нейните са излезли обаче на топича. Бати Бълъконя. Басите пака. Да, бе, кой е Бълък? Той или тя? Викам, Цвет, той е бас педал. Да, бас педал, няма познай мачовете, бас го пака. И супер много се забавлях, между другото.
Ма никога не е да кажеш, не, кой е за Германия, човек? Кой фен е така, аз като цяло, за Германия? Като цяло не го разбирам това много да си за някой национален отбор. Е, що бе, аз съм Бразилия, за Англия, съм... аз съм за нещастниците обикновено. Бях за Испания, ето това го разбирам, нещастници, да. Сега съм за Англия. Не, винаги съм бил за Англия. Да? В смисъл, едно е да си симпатични, да ти харесва как играеш, да искаш да бият. Ама как мога да кажеш, нали, че ти си ебати големия фен на друга нация? Тук идва момент с залагането. Ти като заложиш 200 евро на тях, някак да ни станеш. Автоматично взимаш гражданство. Говорим за залагане, говорим за хора, които Италия. Кво Италия, бе, майка ти да ебва, боли по кури Италия за тебе. Да, фенове са на някакъв футболист. Примерно фенове са на Буфон. Аз заради Торес станах тогава на Испания, а пък иначе на Англия съм заради Джера. Е, примерно педалите са фенове на Португалия и на Испания, защото... Не, на Португалия и на Аржентина обърках се. Не, аз не аз мога да разбера феновете на Ливърпул като цяло. Верно, те няма... нито печелят, нито нищо. Ливърпул как ще напечелят? Даже кога Милан печелят? Как ги опуках? Какво печелят? Бърт, моля ти се. Сега ти победа е черно-бяло на Ливърпул. Никога не праща на СМС честита титла на Ливърпул. Никога не праща на СМС, защото когато Ливърпул са спечели последно титлата, не е имало СМС, човек. Верно и това. Ами факт. Така че... Е, 2005-та спечелихме шампионската лига. Браво, след това ние спечелихме. Какво не бяха ли тогава Арсенал и Барселона на финал? Не, това беше 2006-та ли беше? Да, и след това 2007-та в Атина. Да. Милан. 3-0 за Милан и феновете някакви... Само става 3-1 за, 3-1 за Милан. Не. И феновете на Ливърпул, някакви екзалтирани е такива. Феновете на Милан се едно умират, се едно отбора им губи с 10 гола, ворят с 2 гола. Е така, и Ливърпул обръща всичко. 3-3 и след това дуспите. От времената, когато Ливърпул са имали фенове. Да. Това беше последната. Всъщност това не е ли последната? Отвършете малко... кой на кой отбор е фен световен и български. Български Баро е, разбира се. Е, български не, защото ще стане много лошо. Тук, предполагам, че повечето ни хора, които ни гледат, са фенове на Баро. И са от Сливен, наверное. Да. Само Баро е. Сливен. Берое. Що Стара Загора. Стара Загора, бе. Не, бе, знам, бе, Баунс. А, добре. Кой ще е фен на Берое? Аз? Сега вече си загубих феновете. Даже мацките от Стара Загора сега няма да те искат. Какво значи фен? Айде, това да питам. Означава такива хора, дето като им кажеш, не, е, пичове, е, Левски е много як отбор. И те ще кажа, а, браво, той е много як, пич, и какво смята, от че... това? Кой ще бомне? Е, мисля, да, аз мисля, че коя беше тази, дето беше играла в Хари Потър мацката? Ема Уотсън. Ема Уотсън е много яка мацка, че си рожден ден на Ема Уотсън. Днеска ли? Супер, да. Тъпа. Обичам тема. Да. Ти пък откъде знаеш, че Ема Уотсън има? Ма това какво общо има с това? Знаеш ли, че Ема Уотсън има рожден ден? Еми, информирайте се, хора, интернет има. Да. Както и да е. Браво. После отивам на рождение. Тя какво фенка на Левски ли? Не, въпросът е, че дори аз съм супер... Саш, как се зарежда с някакви факти, е такива, ма свръх рандъм фактите. И винаги му идва обаче някъде където Левски или ЦСКА. И Ема Уотсън има рожден ден днеска, между другото. Защото тя е фенка на Литекс, ама те вече Литекс ги няма. Добре, ето едно нещо, което Ицо мисля, ще го каза миналия път. Така, за всички, които са фенове на Левски ЦСКА, първо да го духте. Второ. Не, аз съм от Левски, но съм много тъп отбор в момента. Та, да речем, купуваме тук и Левски и ЦСКА. Това го бяхме казали преди това. Добре. И разменяме всички играчи, всички хора, които работят за Левски, ги слагаме да работят в ЦСКА. И всички хора, които работят в ЦСКА, ги слагаме да работят чуват, в Левски. Човек, всички ще и... не чуват. Също и стадионите ги разменяме. Обаче Левски... ЦСКА играе на Герена вече. ЦСКА, всички от ЦСКА са от Левски и играят за Левски и играят на Герена. Всички от Левски играят на Българска армия и са от ЦСКА. За кой отбор сте тогава, а? Това е интересен казус. Чакай само малко да си го представя. Може би трябва някаква схема да представим в подкаста. Ти всъщност питаш на какво си фен? На стадиона, на футболистите да, точно, или защото на хората не емблемата? Те, фената, на какво са фенове, брато? Защото тук викат, че в А-група са Литекс, не са били ЦСКА. Обаче в АО Кръжна там е играт с селото ми и селото ми ги бият 3-0, са истинските ЦСКА. Е, сега ако си истински ЦСКАр, не можеш да преминеш в Левски, човек. Ами за мен ЦСКАри са тези, говорите, които вярват в момента в ЦСКА 1948. Това е истинско ЦСКА за мен. И добре. И, ами, да, не, смисъл, където е историята, където е... Нито е история, тях не е истинска. Добре, чак са. Ако си фен, примерно, на Боби, и мразиш Сашо. Или пък си фен на Сашо и мразиш Боби. Тоест си майка ми. И хоп, разменят ви... Мозъците. Разменят ви душите там. И това става Боби, това става Сашо. Да. Е, това е по-различно, защото в футбол е по-различно. Братле, е, вчера цукам се. Сватбата ми на много прекрасна.
Те така, а иначе в тази футболната радост има много такива смешни моменти. Сигурно във всеки отбор си има един такъв, дето, абе не съм сигурен дали не съм педерас, но може и да съм. И в такива моменти на бурна радост винаги да шляпне някой по дупето. Ние в баскетболния отбор човек всеки сме се скъсвали от шляпания по дупето постоянно. Ама не, просто има някакви клипчета в интернет, такива изрязани моменти, нали, гол, такъв супер важен, всички много се кепат, се скупчват. И имаше един, дето си бъркаха от това човек в гащите. What the fuck, защо го правят? Е, така на тъшак. Кой тук е играл? Кой е играл някакъв спорт на по-високо ниво, е така, тинейджър? Се изброили се? Да, разбира се. Да, ама не всичко. Зимна или лятна олимпиада е това само, че не се сещам. И двете. Не съм между правил другото, нищо с себе си. Да, пак ще кажа, Иван, безмислен факт. Казвай. Да, продължавай. Казвай, бе, айде. Искали са да вкарат шаха в олимпиада. Обаче, понеже в лятната олимпиада вече няма място и са им предложили в зимната. Обаче в зимната, за да играеш в зимна олимпиада, за да има един спорт в зимна олимпиада да бъде, трябва да се практикува или на лед, или на сняг. И са правили някакви мачове на една ледена парзалка, два пичове играят шах. Наистина е имало такива мачове. Шах на лед. Да. Само руснаците могат да измислят. Това е някакъв екстремен шах. Да, и представяш, играй по-бързо, ще ти ева майката умрек. Те са и добри в шаха, руснаците като нищо те са били това. Трябва да го чекнем този факт, между другото, много интересно. Нямаш ми доверие ли? Да се, трябва да се борим с фейк нюс. Държави, вярвам, трябва да се борим с фейк нюс. Фейк нюс. Дайте да направим сега фейк нюс. Дайте да направим някакви фейк нюс. Барселона правят най-чистите мачове и ще паднат срещу Ювентус. Със сигурност. О, факт, трябва да сме с фейк нюс ли? БСП и ДПС ще правят правителство. Не знам какво казах. Атака и ДПС. БСП и ДПС ще правят правителство. А, това е истина? Да, абсолютно. Да си знаете. Анджелина Джоли стана гадже с Григор Димитров. О, Гришо. Не, коя е най-яката мацка в момента, дето е най-голяма секс бомба по света? Ама не за теб лично, ами по света. Популярно така. Популярна. А имаш една Кейт Тъптън? Преди беше Анджелина Джоли. Е, да, Кейт Тъптън е... Кейт Тъптън е много... много яка я пък. Пишете, хора, моля ви се, пишете коя мацка в момента е най-популярна. Аз като може би, ма то не се бори, защото тя не е много секси. Скарлет Йохансон е човека. Не, ще я кажа... Това пък е най-тъп. Не, тя е насякъде в момента. Не, нямам право да го кажа, защото приятел. Кажи, айде. Добре, примерно... Коя? Аз чух Гари Лимпелин, се клянам. Не, казах Кара Делевин. Кара Делевин, дори не се начувал. Брат, винаги сте виждали. Та, да, не, не, той работи в новините, че виждали сте я, новини, виждали сте Кара Делевин, заклеям се. А, да. Ето, покажи, покажи, покажи. Кой е известен като Гара Елимпелин? Да, ама не знам. Със сигурно. Гара Елимпелин, да, не знам. Чакай, тя... Мацката от Suicide Squad, дето е гаджето на Джокър ли? Не, не. Та беше някаква друга. На Джокера, бе. Не, тази... Не, покажи ми. Харли Куин, не. Значи ние питаме за най-секси мацката световен мащаб, така популярна, и той казва някой, който само той си е чул. Та е супер, та сте я виждали, заклеям се. Кажи ми тази веждите. Не сте я виждали никога. Не, бе, тя яка тя почка, не, ама Джокера, не. Бе. Не, игра, тя игра там е Enchantress. Глед са, яка е, но ние говориме за жена с ранга на Анджелина Джоли. Не знам тази в тъмбър. Да, аз точно това ще ви кажа. Едно време беше супер лесен този отговор. Анджелина Джоли. Винаги Анджелина Джоли и брат Пит Копли. Да. Добре, хубаво Анджелина Джоли. Клуба, като питаме, сете се за някаква секси маска, още има някакви хора, които са с назадниче му мислене, викат Анджелина Джоли, копале. Да, аз казвам за пичовете, брат Пита, той вече е някакъв дядка. Да, бе, брат, а той не е вече устарежете, това си. Не, брат Пица, като виж копале, вече не. Човек Джордж Клуни го гледа. Хона ден направо се с бабчо. Ама няма с бабчо. Човека си е вече на години, това не трябва да го казваме така, да ги обиждаме. Те, да, бе, те са е. Вече пораснали. Политически коректни към брат Пиш. Ми, защото... Брат Пите, сега ще се за... Адски некоректно. Не. Брат Пиш, мале, ма в подкаста тук на българския се обидели, че не съм много хубав. Това, че са известни, не означава, че трябва да им казваме, че са смотани. Не, бе, просто ще ми иска пари на заеми. Лисан. Коя ли? А, не, ти, това бе, е порно актриса, не е ли порно актриса? Да, не се ли бори? Абе, някой срак. А Скарлет Йохансон ви казваме човека. Да, Скарлет Йохансон, окей, обаче гола не, гола не е толкова яка. Еми, що какво е? Къде си е гледал гола? Имаше нейни снимки, да са ликнати. Да фапеник, бате.